Здравейте, банда! Днеска ви представям едно Everyday Carry фенерче, което снощи се здобих с него. То е на марката Claros, модел е P2. Доста интересно фенерче, защото е стандарт AA, т.е. батерията е две батерии по AA. Вътре може да се бере, но също така има интегрирана батерия, която е презареждаема с Type-C. Включва се с удобен бутон на опашката. Има двоен клипс, който за мен е много важен за Everyday Carry фенер, защото от фенер се превръща в челник много бързо, ако имате шапка с козирка. Доста приятен дизайн, компактен е. Много ми харесва как е изрязан тук тези канали. Доста добър грип придават. Добър усещане, но нека да видим как свети. За целта сме избрали абсолютно тъмно място. Сега изключваме и светлината от телефона. Ето това му е най-ниската точка. Да, по принцип е 1000 лумена и максималната далекобойност е 270 метра. Така. Както виждате, на най-ниското също доста добре се вижда. Кликваме леко, това е на среден режим. И вече включваме на турбо. На турбо просто е великолепно. Вижте като изключва. Нищо не се вижда. И запаметява последния режим. Просто страхотно фенерче, джобен формат с доста прилична далекобойност. Надявам се да ви е харесало видеото. Харесвайте, споделяйте и до скоро!